Здравейте, приятели! Имам едно ново предизвикателство! В това предизвикателство трябва да успия всяка една напитка от 1 до 9 и трябва да позная. Предишното видео беше Dirty Combination. А това ще е да ги успия. Нека да започваме, защото ми е много интересно. Лимон. Айде. Кихла ловера. Какво? Какъв вкус? Малина? Не знам. Добре, че имаше вода, да се изплакне много. Леко попал. Вода със сол. Компот от праска. Страх ме да пина последно. Сега ще видя всички напитки. Изчакай, не гледай, върни се. Какво предполагаш, че е последното? Учет! Не знам! Върни се сега и се довърши какво. Оле! Вече освежих малко с водата, защото течето ми стана много, ама много гадно. Това е един кисело, шулен, горчив. Направо ще щях да повърна честно. И така приключи нашето предизвикателство. Абонирайте се, ако искате да кажем още такива интересни предизвикателства. Чао на всички!